Ай, пейде. Тате, мако, тате, бано, тате, бано, тате, бано. Айде. На дивана. Под юргана. Коте бяло. Се е свряло. Какво прави? Хърка мърка. Недоволно. Прави се наболно. Айде, зати. Мам. Най-другото. Да. Зайо, байо, Да. скок под скок. Скочил в един трап, Бо. дълбок. Там заварил Лаба. жаба кикирица. Жаба рече и зайко хукна Пя. в бяг. Браво! Няма друг. Да. Изпей за котето. Не, мама. На дивана, под юргана, коте бяло се е свряло. Мърка, недоволно, Бано. прави се наболно. Аз към него приближавам, аспиринче му подавам. Ай се толкова.